Здравейте и добре дошли в последния ми ден на 19. Или по-точно казано, добре дошли в Живот без филтър, епизод 2. Някакво време по-късно. Часът е 6 без нещо. Сега сме с кучето навън и си чилваме. Джиджи мързи да гледа, да се движи, да играе, да скача. И да, после се прибирам и не знам какво ще правя. Но ще си посрещна рождения ден. Да. Ужас. Че Джиджи има страшен интерес да играе. Има куче и там. Джиджи реши да се разходи, да го гледа залеза и хората, които бягат навън от клетката, хората, които минават и Джиджи се разхожда. Ей там е другото куче, което си играе с стопанина си с топката, но Джиджи изобщо не пука и отива да си играе с пръчките. Приключихме, прибираме се. Направих готини кадри, това е хубаво, готино и сега се прибирам и ще посрещна рождения си ден. Вие ще посрещате с мен, така че да. Нали, Джиджи? Не, ни пука. Къде е топката? Топката къде е? Дай ми топката. Играхме. Добро утро на следващия ден. Вече съм на 20. Чувствам се супер странно. Не знам защо, но наистина много странно се чувствам. Ще излизам да разходя Джиджи след малко и ви вземам с нас. Така че, да, айде. В момента чакам Рая и се опитвам да я навигирам по това. Да я видя там ли, не е ли. Няма. Чакай само да не изпуснем котката. В смисъл, какво става? Сигурно 100% не спре някаква изненада в момента, но аз не съм видила. Някъде долу е. Защо съм толкова синя? Нямам представа. Мисля, че трябва да взея асансьор. Сега ще видим, не знам какво става и сега, ако ме направила и втората, ще я напия. Хело! Не, живота не е честен. Значи, какво става? Бях ти взела торта с числа, човек. Знаех си. Изтървах тортата. Да, ти стана лекфал. Запалка забравих. Запалка с нас има, идиот. Отидох и купих. И то... Ти къде разпиля тортата, бе? Долу през входа ли? Изчисти ли? Да. Оправих, разбира се. И косата ми е... Мен ме направо там. Айде, влизай. Майко мила. Hey, birthday! Okay, let's go. Let's open that shit. Къса и здраво! Ти късе. Ти, аз. Вие, те. Кой знае каква е карпичката? Тъй.
Честит юбилей! Поздравления! Благодаря! Много грозно. Много грозно. Това е мечка, нали? What the fuck is that? Ако не това му кажеш грозно. Okay, let me open this. Значи опаковката... 10 от 10. Опаковката е топа. Опаковането още по-топа. Това ти директно си го приготвила. Аз не съм тъпа, аз от вчера осъзнах, че ще става мечка. И ми не знаеш какво друго. Миче. С ръчице. Това е много сладко. Много е тайни. Но, да. Вижте какви миглички хора. Да, сплескани. Мигли... И с ръчицето. Буф. Малко е клепнало сърцето, чакайте. Много сладък подарък. Супер е. Окей, аз да ми измивам чините, да оправям и излизаме да разходим кучето за малко. Ако ще успеем, ако не, като се прибира. Айде. Ами, осъзнавам колко е хаотичен целият влог. Наистина, това е един от най-хаотичните ми влогове някога. Но сега ще ви покажа какво получих за рождения си ден. Като започваме с първото нещо, което всъщност вие вече видяхте. И ето това ръчно изплетено мече, което държи сърце. Супер сладко. След това получих в пулто. И към него получих, само да видя как да го взема, за да не обърна, защото изобщо не виждам какво правя. Получих ето тази прекрасна роза. Истинска е за тези, които питате. Истинска е и е страшно красива. И не много ми харесва. Друго, което получих е това. Тук са две неща. Кълъвче и ето този комплект. Това е всичко, което получих за рождения си ден и съм страшно благодарна на всички, които ми писахте, всички, които ми честитихте рождения ден. Страшно много благодаря. И да, това е финала на влога, така че очаквайте скоро част 3 на Живот без филтър. До скоро!